Et puis là. Сега, за тие които не могат да си купат такава кола, светвам следния правилник по движението за улиците и пътищата развише. Фактически, ако стои на улицата и има локва, докато аз минем ще седи да го пръснем, значи с самото движение, с гумите, значи фактически. Ако не го пръснем, сам ще скочи у локвата. Като минавам, всичко да бега. Трето различи правило. Значи, видите ли ме, значи пак ще бегате. Четвърто правило, ако ме видите... Газим! Газим! И преди сме ви газили, и сега пак ще ви газиме. Бегай! Бегай! Ало, пешеходеца. Кой? Аз ли? Да, пешеходец съм. Къде бе? Тръгнал съм тук да напазарувам. Ако на те опръскам, като минем с колата... Да се овъргалям в локвата. Добре, разбира се как. Ясно ли? Запомни ли? Но да е макал! Целя да се овъргалям. И да е дълбока локвата. Бегайте, ей, бегайте! Мога ли да доведа жена си и нея да я хакнете и да я блъснете в локвата? И децата, да. А имам и не възрастни родители. Те са само за... Заедно. Цялото семейство в кълта. Газим пенсионери. Газим дечица, газим всичко. Обещавате за жената. Право в тука. Там е слабото място. Ух, как се радвам, че ще мога да ви отслужа. Сега ли ще ма хаквате да се блъсна от соквата или след 10 минути, когато напазарувам? По-ше гулкът взема яйцата. Да може яйца е локва и кал. Няма, няма, айде. Мечтая хубава кола да ме сгази, а не някой кьопав трабант. Аре! Нема се плашите,